Айде. Пикачу. Пикачу пак ли? Yes. Я. А сега тук какво ще се падне? Good night, Окей. my friend. Окей. Go to sleep. Окей, Arkadaş. Аркадаш. Arkadaş. Я. Айде спри бе. Sweet dreams. Окей. Знаеш? Окей. Sweet dreams. О, Ченси. Карде? Ченси. Ченси. Какво гледате? Хора, да направя едно важно съобщение. Утре Евгения е на първите си истински тренировки в Самоков. Футбол. Футбол ще тренира. В Рилски спортист му е отбора. И ще се купи нов екип. Последвайте го, хора. Абонирайте се с камбанката, за да не изпускате неговите видеа. Те ще стават все по-интересни за спортисти. Чао, лека вечер!